Паметникът е изработен от скулптора Денислав Сираков по проект на архитект Драгомир Йосифов и съчетава някои от най-известните елементи, които майстор Кольо Фичето използва при градежа на мостова изгради. Мога да кажа, че това е един уникален шедьовър, с който аз лично вече смея да кажа, че се гордея. Няма абсолютно нищо по-различно от това, което и аз съм си представил през тези дълги години процес на проектиране, което всъщност се оказа, че не е било само трудна задача и за мен, но е изключително трудна задача и за скулптора, за Денислав Сираков. Интересното е, че дори и аз, дори и той си дадахме ясна представа тези хора, реално нашите възрожденци какво са правили. Какви са били наистина, какви майстори са били, какво нещо е било това нещо да го произведат и да го направят. Което още по-убеди и мене и него, че това беше задължително да го направим в това. Това е геройство. Височината на паметника е над 3 метра, в центъра му е разположена чешма. За изработването на монумента е използван върчански камък, който е осигурен от председателя на Камарата на строителите. В структурата на самия монумент са въплатени гранити и мрамори. Всичко се изпълни действително без абсолютно никакво отклонение от първоначалната идея, която беше вече завършена около 2017-18 година. За реализацията на паметника своя принос са дали над 170 дарители от цяла България.